Скъпи приятели, радваме се, че сте избрали поредицата Триединството в Библията и историята. Може би се питате защо повдигаме тази тема днес. С какво темата е толкова важна и съществена, че да я говорим в продължение на 6 лекции или на 6 беседи. Целта, която си поставяме с тази поредица, е да погледнем малко по-дълбоко в Библията, разбира се и в историята, църковната история, и да се опитаме да разберем какво ни казва Библията първо, за това какъв е Бог. Не какво прави Бог в нашия свят, това също е много важна тема, а какъв е Бог като същество в неговата сложност, както я представя Библията. Защото ако не знаем кой е Бог, за каква вяра говорим, за какво християнство говорим, когато човек се докосне до Бог и повярва, че Бог съществува, в него настъпват процеси, които започват да променят неговия живот. И когато знаем, че Бог съществува, четейки Библията, автоматично ние се задаваме вторият въпрос, който идва логично след него. Ако Бог съществува и след като Бог съществува, какъв е този Бог? Не само как се отнася към мен, но какъв е той като личност? Какво представлява? Мога ли да го изуча, да го разбера? Да се приближа по-близко до него? Християнството винаги, подчертавам това, християнството винаги е приемало Бог за триединен. Един Бог в три личности. Макар че през вековете е имало схващания, които са се появявали, които са отхвърлили идеята за триединството. Имало е хора, които са вярвали, че Бог е един, че Исус Христос е същество създадено, че Светия Дух е сила и така нататък. Но когато говорим за християнство в неговите големи измерения през вековете, християнството винаги е вярвало, че Бог е триединен. Когато говорим на тази тема, защо сме събрани като адвентисти, ние, разбира се, трябва да видим, че в последно време и в рамките на нашата църква се появиха гласове, публикации, видеоматериали, които поставят под въпрос темата за триединството. Поставят под въпрос доктрината и разбирането на нашата църква за триединството. Има някои хора, които казват, че твърдят, че ранните пионери, говорим за средата на 19 век, когато възниква нашето движение и се превръща в църква, те твърдят, че ранните пионери не са приемали и не са вярвали в триединството. Сега няма да го дискутирам този въпрос, ще го направим в шестата последна тема. И ще видим дали това твърдение е вярно. Но стъпвайки на тази презумпция, те казват, след като ранните пионери не са вярвали в триединството, а то по-късно след смъртта на Елена Вайт е било възприето, ще видим, че това не е вярно, но те така го твърдят, то тогава ние трябва да се върнем като адвентисти към вярата на ранните пионери. И ако не го направим това, тези хора говорят за тъй наречената омега отпадане. Ще видим всъщност до каква степен тези неща са състоятелни и ще установим, че те всъщност не са състоятелни. Но темата има смисъл да бъде повдигната, защото, пак казвам, в последно време много започна да се шуми и да се говори за нея, за това дали Бог е триединен, а в крайна сметка това разбиране лежи в основата на вярата ни като християни и трябва да кажем съвсем ясно, лежи в основата на вярата ни като адвентисти, които очакват Господ Исус Христос да се завърне втори път на земята. Подчертавам, Господ Исус Христос. Нека да погледнем. Искам в продължение на тези 6 теми да оборя 7 твърдения. Наричам ги 7 мита за триединството. Това са твърдения, които ги чуваме от хората, които не приемат триединството и които ще установим въз основа на библейския доклад и въз основа на доклада на историята, че не са верни и че в крайна сметка са митове. Кои са тези 7 мита? Нека да ги видим. Първо, учението за триединството няма библейски основания, твърдят някои хора. Ще установим още днес в първата тема, че това не е вярно. Второ, Исус Христос не е Бог равен на Отец. Затова ще говорим следващия път. Втори мит. Третият мит е твърдението, че Исус Христос има начало, че Той е творение, че Той е създаден. Четвъртият мит. Светия Дух не е личност. Той е просто някаква сила, но не е личност. Петият мит. Светия Дух не е равен на Отец и Сина. Шестият мит. Ранната църква не познава учението за триединството. Това учение се е появило едва през 4 век. Ще видим, че историята категорично отхвърля и това твърдение. И го превръща в мит. И седмият мит е, че първите адвентисти не са вярвали в триединството и че едва след смъртта на Елън Уайт, то навлиза в средите на нашата църква. Това са твърденията, които ще покажем съвсем ясно, въз основа на Библията и на историята, че нямат основания. Разбира се, всеки може да вярва в това, което иска. Но като християни, ние стъпваме върху основата на Библията и върху ясните факти от историята.
Темите са 6. Първата тема днес ще говорим общо за триединството в Библията. Имаме ли указания в Свещеното писание, че Бог е триединен в Стария и в Новия Завет? В другата тема ще говорим втората тема за това дали Исус Христос е Господ. Третата тема е уникалността на Исус Христос, защо вярваме в Него. Четвъртата тема е за личността на Светия Дух. И след това две теми за триединството в ранната църковна история до 4 век, съответно в ранната история на църквата на адвентистите от 7-я ден. Няколко думи преди да започнем за методологията на това, което правим. Искам в първите 4 теми, които се занимават с библейските доказателства за учението за триединството, ще стъпя единствено и само върху текстове от Библията. Няма да ползвам философски приеми, нито сравнения или метафори. Не искам да ги отричам като начин на работа, защото разбира се и по пътя на философията, и по пътя на метафорите и сравненията човек може да унагледи, да доизясни дарен въпрос. Но аз искам да махна тези неща като методология и само да изровим това, което пише в Библията, да го представим на дневен ред, без кой знае какъв голям коментар. И да видим какво пише в Библията. В следващите две теми, смисъл в последните две теми, в петата и шестата тема, на практика ще използвам методите на историческата наука. Какво имаме от историята? Да го изкараме също на бяла светлина и да видим какво се е случвало. И така, нека да минем към първата тема след това въведение. Днес ще говорим за триединството в Свещеното писание, в Стария и в Новия Завет. Но преди да се впуснем в разглеждане на текстовете, искам да направя няколко въведителни бележки. Първо, нека да кажем, че човешкото познание не може да бъде достатъчно за да схване колко велик е Бог. Когато говорим за Бог, трябва да кажем, че се докосваме до една тайна. Докосваме се до Божията тайна. С понятието триединство в християнството се описва единството на Божието същество, изразено в три личности. Бог Отец, Бог Исус Христос и Бог Святи Дух. Всеки един от тях напълно Бог и въпреки това един Бог. Когато казвам това, съм напълно наясно, че моят човешки ум, не знам как е с вашият, но моят човешки ум не може да схване това нещо. Защото аз съм свикнал, когато говоря за личности, една личност е една личност. Но когато говорим за Бог, ще видим, че ние се докосваме до едни граници на нашата възможност да възприемаме и да разбираме. Библията ясно твърди, че Бог е един и същевременно рисува една множественост в този Божий образ. Говорим, в крайна сметка, за Бог. Библията ни поставя пред два ясни факта, които искам да ги видим още веднъж, които не хармонизира с нашата логика. Бог е един. Може да си припомням текста в Второзаконие 6 глава 4 стих, където се казва всъщност, това е кредото и на юдаизма, че Бог е един Господ. И второ, Отец Исус Христос и Светия Дух, всеки един по-отделно бива възприет като Господ. Тук съм посочил някои от текстовите, които по-късно ще четем. Второ, трябва да кажем, че в тази връзка, може би няколко наблюдения, преди да започнем с изследване на конкретните текстове. 4 наблюдения. Първо, Бог не може да бъде напълно схванат и описан от човешкия ум. Нека все пак да го имаме предвид. Опитваме се да говорим за Бог само до толкова, доколкото Библията ни позволява. Не искам да прекрачвам границите и да влизам в една дискусия, свързана с логика, сравнения, защото тогава може да се изгубим. И не само да се изгубим, можем да опростим Бог и да го превърнем просто в едно същество, както ние го възприемаме. Не. Бог не може да бъде напълно схванат и описан от човешкия ум. Апостол Павел пише в 1 Тимотей 6 глава 16 стих, който, става дума за Бог, сам притежава безсмъртие, обитавайки в непрестъпна светлина, когато никой човек не е видял, нито може да види, комуто да бъде чест и вечна сила. Амин. С това кредо, с тази изповед, ние подхождаме смирено напред, говорейки за Бог. Второ, Бог може да бъде разбран само до толкова, доколкото той самият се открил. Не повече. В Второзаконие 29 глава 29 стих четем: скритото принадлежи на Господа нашия Бог, а откритото принадлежи на нас и на чадата ни до века, за да изпълняваме всичките думи на този закон. Каквото Бог ни е открил, това ще разгледаме днес и през следващите теми. След това, трето наблюдение. Бог може да бъде разбран единствено чрез Светия Дух. С други думи, само до толкова, доколкото самия Бог ни позволява да бъде разбран. В 1 Коринтияни 2 глава 10 стих апостол Павел пише: а на нас Бог откри това чрез Духа, по
понеже духът издирва всичко, даже и Божиите дълбочини. Преди да започнем да говорим за Бог, трябва да го правим с молитва и с ясното разбиране, че Бог присъства и Той ни разкрива своите тайни. И четвърто, за нас триединният Бог изглежда невъзможен за разбиране. Пак казвам, по-човешки, с нашата човешка логика, е трудно да схванем Божията тайна. Пак Павел в 1 Коринтияни 2 глава 14 стих казва, но естественият човек не подбира това, което е от Божия дух, защото за него е глупост и не може да го разбере, понеже то се изпитва духовно. И тук искам ясно да подчертая, колкото повече се опитваме тази Божия тайна, това сякаш противоречие в Божията личност да го изясним, ние започваме да го опростяваме с нашата логика и се превръща в глупост. Не напразно някои хора казват, че триединството като разбиране е нелогично и че то е глупост. И го отхвърлят. А в крайна сметка говорим за Божия тайна. Нека смирено да подхождаме към тази тайна и да видим какво казва самия Бог в свещеното писание за себе си. И така, един цитат от Елън Уайт. Тя казва, цитирайки Второзаконие 29 глава, скритите неща принадлежат на Господа нашия Бог, но онези неща, които са разкрити, принадлежат на нас и на децата ни завинаги. Откровението, пише тя за себе си, което Бог дава в своето слово, е за изучаване от наша страна. Това можем да изследваме, за да разберем. Но отвъд това не трябва да проникваме. Най-висшият интелект може да се напъва, докато се измори в догадки относно естеството на Бога. Но усилието ще бъде безплодно. Този проблем не ни е даден, за да го разрешим. Никой човешки ум не може да разбере Бога. Никой не трябва да си позволява да спекулира относно Неговото естество. Тук мълчанието е красноречиво, всезнаещия е над всяка дискусия. С това разбиране и ние тръгваме в тези теми. Не че ще обясним кой е Бог, а ще се опитаме да разбереме какъв е Бог и кой е Той, само доколкото Бог ни го е позволил в своето свещено писание. Важно е да го подчертаваме това нещо, преди да започнем. И така, нека се впуснем на библейския доклад, затова сме се събрали в крайна сметка. В първата стъпка ще разгледаме указанията за триединство в Стария Завет и след това ще погледнем в Новия Завет. Каква е картината с триединството в Стария Завет? Много хора казват, в Стария Завет нищо не пише за триединството. Трябва да кажем, че Стария Завет категорично се противопоставя на многобожието на заобикалящите го народи. Една от основните, тези, които издига юдаизма, е това, че Бог е един. И това за времето, в което е казана тази теза, е много трудно за разбиране. Когато ще има Битие първата глава и се казва, че Бог създаде небето и земята със своето слово, един Бог прави това нещо, това е било като някаква ерес за околните народи, които са били политеисти. Те са вярвали в много богове. И те са го считали това едва ли не за атеизъм. Така че за юдаизма е било много трудно да се позиционира, казвайки, че Бог е един, защото е бил обвиняван едва ли не в атеизъм. Така че еврейската религия е недвусмислено монотеистична. Има редица текстове в тази посока. И единобожието бива противопоставено ясно на ширещия се политеизъм. Но само поради този факт и от тук все още не може да се каже, че тъй като Стария Завет говори за това, че Бог е един, той не загатва, че в Божията личност няма множественост. Искам внимателно да ме чуете какво казвам. Не казвам с това, че Стария Завет много ясно говори за триединството и го описва триединството, както прави Новия Завет. Това не е така. Но искам с това да кажа, че когато Стария Завет говори за това, че Бог е един, той въпреки това загатва доста ясно и има ясни указания, че този един Бог е една сложна личност, не както нас хората, и в тази сложна личност има една трудна за разбиране от човека множественост. Тази множественост е много ясно загатната и не само загатната, но и заявена в Стария Завет. И това ще е първата задача, първата ни стъпка да уточниме в кои текстове тази множественост бива разкрита в рамките на единния Бог. И така, ще разгледаме няколко указания за триединството в Стария Завет. Текстове, които откриваме и които говорят за триединството. Нека да започнем. Първо, няколко думи за Божията поява в първите два стиха на книгата Битие. Нека да прочетеме текста в Битие 1 глава, 1 и 2 стихове. Това е така да се каже първия стих, който ни конфронтира.
Петокнижието. Това е основата на юдейската религия. Това е закона, Тората. С тези първи стихове всеки читател бива въведен в юдеизма, бива въведен във вярванията на евреите, бива конфронтиран с еврейския бог. Те са много важни тези текстове. И вижте как започва Тората, как започва Петокнижието. В началото Бог създаде небето и земята. Не разни богове, Бог, един Бог. А земята беше пуста и неустроена, и тъмнина покриваше бездната, и Божия дух се носеше над водата. Какво прави впечатление тук? Още в първите два стиха ние намираме едно разграничение в рамките на Бог. В началото се казва, че Бог създава, след това се говори за Божий дух. Много странно. Не казвам, че това е някакво пряко доказателство за триединството. Казвам само с това, че тук откриваме някаква диференциация в личността на Бог. Един Бог, който твори, и същия този Бог после го виждаме като дух. Няма да го коментирам повече, но казвам, че още в първата си стъпка, в първото си откровение, което Бог дава за себе си, той ясно ни дава една податка и ни подсказва, когато говорите за мен, макар че аз съм един Бог, имайте предвид, че не съм проста личност, аз съм една сложна личност. Нека след това да погледнем какво се случва второ указание. Малко по-надолу в първата глава на Битие се случва едно леко разгръщане на този мотив. Употребата на глаголи и местоимения за Бог в множествено число, в първата глава, може би сте ги срещали. Битие 1 глава, 26 и 27 стихове. И Бог каза, да създадем човека по нашия образ, по наше подобие и нека владее над морските риби, над небесните птици, над добитъка, над цялата земя и над всяко животно, което плази по земята. И Бог създаде човека по своя образ, по Божия образ го създаде, мъж и жена ги създаде. Казваме си, какво толкова? Ами, странното е, че в един същи текст имаме една граматическа, как да кажа, едно граматическо разминаване. Първо се говори за това, че Бог създава в множествено число, по нашия образ, тук имаме една множественост, и после за същия този Бог се казва и Бог създаде в единствено число човек. Тук се питаме, автор ли се е объркал или иска да ни каже нещо? Вие решавайте дали Моисей се е объркал или иска да ни каже нещо. Защото в началото той говори за Бог със съответната множественост, това го изразявате и местоименията и глагола. И след това в една втора стъпка той говори за това, че Бог създава в единствено число. Е, кое е вярното? Бог създава или Бог създава в множествено число? Оставям го на вашата преценка. Може би си казвате, окей, това е едно случайно явление. За мен не е случайно, с оглед на първите два стиха. Тази тенденция продължава и ще видим, че продължава през цялата книга Битие и не само там. Вижте какво се случва в Битие 3 глава. Ако това е случайен мотив или някаква грешка, виждаме, че той продължава. Битие 3 глава се казва и Господ Бог каза, ето човека стана като един от нас да познава доброто и злото. И сега, за да не простере ръката си да вземе дървото на живота, да яде и да живее вечно. Няма как тук Бог да си комуникира с ангелите. Те са създания. Тук говорим за една личност. И Бог казва, една личност, която е над всичко. И Бог казва, човека стана като един от нас. Няма да го коментирам. Оставям го в пространството да прецените. Дали тази линия е случайна или тя продължава да се наслагва. И не е само тук. Доклада за Вавилонската кула, Битие 11 глава 7 стих. Елате да слезем и там да разбъркаме езика им, тъй защото един друг да не разбират езика си. Кой говори тук? Тук не говори някой ангел, нито говори някой херовим. Тук говори Бог. И той казва, елате да слезем. Пак казвам, ако това е единичен стих, може да кажем, тук го виждаме вече за трети път, тази употреба на множественото число в книгата Битие. Явно Моисей, който ясно разбира и иска да демонстрира монотеизма в пространството спрямо политеизма, въпреки това той дава податки, за да бъде разбрано, че този един Бог е една много сложна личност. В него има някаква множественост. И разбирам защо Моисей не е продължил с обяснението, защото в онова време, ако той е казал, да, Бог е един, но той е в три личности, това е щял да бъде катастрофа. Напълно неразбран. Затова той каза, Бог е един и набляга на това нещо и същевременно ни подава податки и указания, че говорим за една тайна, която много по-късно ще бъде
по-дълбоко обяснена именно в рамките на Новия Завет. Това не е обаче само в книгата Битие. Вижте един прекрасен интересен текст в Исаия 6 глава. 8 стих. После чул гласа на Господа, който казваше, кого да пратя и кой ще отиде за нас. Тогава рекох, ето ме изпрати мене. Това е призоваването на пророк Исаия. Бог се обръща и търси някой, но иска да го изпрати от името на... Пак отново виждаме в рамките на Бог една множественост. Така че по този втори аргумент, който излагаме за и второ указание за триединството, виждаме, че употребата на местоимения и на глаголи в множествено число за Бог е срещана на практика в Стария Завет. Имаме не само на едно място, имаме на няколко места, което ни кара все пак да се замислим. И нека да го направим на този етап. Трети аргумент или трето указание за триединството в Стария Завет. Това са текстове, в които отделните личности на триединството биват разграничавани. Ще си кажете, има ли такива текстове? Има. И ще ги видим. Битие 19 глава 24 стих. Тогава Господ изля върху Содом и Гомор сяра и огън от Господа от небето. Не знам дали бихме говорили по този начин, когато говорим за действие на един човек. Тогава Господ изля върху Содом и Гомор сяра и огън от Господа от небето. Пак казвам, целта на текста не е да разграничава, това не му е основната цел, да разграничава отделните личности в рамките на Бог. Но той загатва нещо. Тук идеята да се покаже всъщност, че Бог унищожава Содом и Гомор. Но в това унищожение ясно виждаме, че Господ прави нещо, но има още нещо в тази единичност на Бога. Тя не е просто единичност, а една множественост, която откриваме тук в текста. Още един текст, Псалом 110, първи стих. Обърнете специално внимание на този текст. Яхве рече на моя Господ, тук използвам другото название за Бог, Адонай, Яхве рече на моя Адонай, седни отдясно ми, докато положа враговете ти за твое подножие. Това е месиански текст, както знаете, но в него виждаме как сякаш двама богове говорят един на друг. Това било невъзможно в умовете на евреите. Те са монотеисти. И въпреки това те приемат този текст и са го оставили в свещеното писание. Господ говори на моя Господ. Яхве говори на Адонай. И двете понятия в Стария Завет обрисуват и показват Господ в неговата пълна божественост. Това, което обаче е още по-интересно за мен лично, е, че в Новия Завет, в Матей 22 глава, 43 до 46 стихове, Исус Христос цитира този псалом, 110 стих 1, и той го цитира и обяснява, че в този текст Яхве се отнася за Бог Отец, а Адонай се отнася за Него самия. Разбирате ли за какво става въпрос? Новия Завет тълкува Псалом 110 много ясно в посока на това, че Исус Христос е Господ и че Той е равен на Бог Отец. Това е много сериозно указание, да не кажа и доказателство за това, че в крайна сметка Стария Завет говори за Бог и споменава в този текст две от личности в Божеството. И Новия Завет го разбира точно по този начин. Исус доказва своята божественост чрез Псалом 110 стих 1. И това не е само там. Нека да вземем Псалом 45. 6 и 7 стихове. Твоят престол, Боже, е до вечни векове. Скиптърът на Твоето царство е скиптър на правота. Възлюбил си правда и намразил си нечестие. Затова, Боже, Твоят Бог те е помазал с мирна радост повече от Твоите събратя. Пак един интересен текст, в който се говори един Бог, но отново две личности вътре. И пак отиваме към Новия Завет, където този текст бива съвсем конкретно тълкуван, за да се посочи Бог и Неговия син Исус Христос, поставени на едно и също равно място. Текстът е в Евреи, 1 глава, 8 и 9 стихове. Виждаме два много ясни текста в Псалмите и в Исаия, които биват разглеждани от Новия Завет и показват божествеността на Исус Христос и го възприемат като Бог. Но тези аргументи Новия Завет взима от Стария Завет. Доста ясно като указание. Още един текст в Исаия 48 глава. Той е също уникален текст. Приближете се при мене, чуйте това. От началото не съм говорил скришно. От как стана това, аз бях там. И сега ме прати Господ Яхова и духът му. Нека се запитаме кой говори тук в текста. Приближете се при мене, кой говори тук. Ако върнем малко назад текста в 12 стих, ще видим, там се казва, чуй ме Яхове и Израилю, когото аз призовах. Аз съм същият, аз първият
и аз последният. Кой говори всъщност тук? Говори Бог. И вижте какво се получава всъщност, когато погледнем текст. Бог говори и казва, приближете си при мен, чуйте това. От началото не съм говорил с Кришна. Откакто стана това, аз бях там, Бог е там, и сега ме прати Господ Яхова. Е, кой кого праща? Кой Господ, кой Господ праща? И духът му. Тук виждаме в Стария Завет и трите личности на Бог на едно и също място, демонстрирани и показани. Не искам много да коментирам, за да не кажете, че преинтерпретирам текст. Просто го цитирам и показвам, че когато се говори в Исаия 48 глава, в един и същи текст намираме трите личности на Бог, много по-ясно разкрити по-късно в Новия Завет. Това не е текст от Новия Завет. Този текст е писан 8 века преди появата на Исус Христос от Стария Завет. Бог Отец, Бог Син и съответно Светия Дух. Така, четвърто указание в Стария Завет. Това са някои богослужебни формули, разкриващи троичността в Божието единство. Нека да погледнем какво имаме предвид. Един текст съм взел тук в Исаия 6 глава, 3 стих. Там се казва: свят, свят, свят Господ на силите. Славата му пълни цялата земя. Казвам богослужебна формула. Защото ангелите, херовимите се кланят на Бог. Как го правят това нещо? Те прославят Бог с една троична формула. Свят, свят, свят. Си казвам, защо троична формула? Сега не искам много да спекулирам, но само ме питам, защо троична формула? Ако искат напълно да славят Бог, нека да го направят с 7 пъти свят. Защото това е число на пълнота и в еврейската религия. 7 пъти. Не го правят 7 пъти. Свят, свят, свят. Виждаме, че и в тази богослужебна формула е загатнато, че Бог, когато бъде прославен, към него се обръщат създанията по един троен. По един троен начин и по този начин го прославят. Виждаме, че в Стария Завет, когато говорим за триединството, имаме доста ясни указания за това, че Бог е една сложна личност. И не бива да казваме с лека ръка, в Стария Завет няма нищо за триединството. Напротив, има и то немалко неща. Прочетохме немалко текстове и ще четеме още текстове, които разкриват, че Бог е в крайна сметка една сложна личност, в която има множественост. Пето указание. Това са текстове, в които Светия Дух се появява едновременно с Бог. 63 глава на Исаия, примерно. Във всичките им скърби той скърбеше и ангелът на присъствието му ги избави. Поради любовта си и поради милосърдието си той сам ги изкупи. Дигна ги и ги носи през всичките древни дни. Но те се разбунтуваха и оскърбиха Светия Негов Дух. Той се обърна там, та им стана неприятел и сам воюва против тях. Тогава хората му си спомниха за старите Моисееви времена и казваха: къде е онзи, който ги извери от морето чрез пастирите на старото си? Къде е онзи, който положи Светия си Дух сред тях? Тук имаме много ясно показани два субекта. От една страна Господ, който извежда народа си, и същевременно този Господ, който извежда народа си, какво прави? Влага Светия си Дух в тях. Виждаме как на едно и също ниво стоят Бог и Светия Дух в един старозаветен текст и те биват ясно разграничени. Шесто указание. Божествеността на Месия може да бъде обяснена единствено в рамките на триединството. И това искам дебело да го подчертая, защото и Новия Завет го ползва много силно като аргумент. Когато говорим за Месия, трябва да кажем, че корените на месианството те не са в Новия Завет. Корените на месианството идват от Стария Завет. И там виждаме, че има едно разграничаване на личности в Бог. Нека да погледнем. Един текст, който много добре познаваме. Исаия 9 глава, 6 и 7 стихове. Защото ни се роди дете, син ни се даде и управлението ще бъде на рамото му. Името му ще бъде чудесен, съветник, Бог могъщ, отец на вечността, княз на мира. Управлението му и мирът непрестанно ще се увеличават на Давидовия престол. И а неговото царство, за да го утвърди и поддържа, чрез правосъдие и чрез правда, от сега и до века. Ревността на Господ на силите ще извърши това. За кого говори всъщност тук текстът? Това е един ясен месиански текст. И като месиански текст, текстът говори за Исус Христос и за неговата поява. И текстът нарича Исус Христос не какъв да е, а го нарича Бог, могъщ и отец на вечността. Нарича Исус Христос Отец на вечността, с други думи го нарича една личност, която е преди вечността. С други думи, вечен и безкраен.
И вижте какво се случва, ако погледнем текста малко по-внимателно. Тук виждаме, че в 7 стих се говори за Яхве, Господ на сили, тук долу в червено съм го дал, говори се за Яхве и по-нагоре се говори за Бог Син с понятията Бог могъщ и Отец на вечността. В един и същи старозаветен текст се въвеждат Бог Отец и се въвежда Исус Христос и на двамата се приписва божественост. Пак казвам, това не е Новия Завет, това е Старият Завет. Уникален текст. Уникален текст. Седмо, Божията среща с Авраам. Също много интересен текст. Там се казва, че Господ се явява на Авраам при мамривите дъбове. Значи ние очакваме Бог и то Бог се явява на Авраам в вид, в който Авраам може да го види. Бог заема човешки вид. И как му се явява? Спомняте ли си? Когато подигна очи Авраам и погледна, ето трима мъже стояха срещу него и като ги видя, затече се от хода на шатра, за да ги посрещне. Поклони се до земята и на тримата и рече. В разговора, който провежда Авраам, разбира, че говори с Бог. Но този Бог не се появява като една личност. Бог се появява под формата на трима мъже, на които трима Авраам дава поклонение. Не на ангели. На ангели не се покланяме. И ангелите не изискват нашето поклонение. Само Бог приема човешкото поклонение. Тези трима мъже, този Бог, който се явява в формата на трима мъже, ясно подсказва на Авраам, че Бог е троичен. Текст, който много ясно говори за триединството в Стария Завет. И така, ако трябва да обобщиме тази първа стъпка, от направеното проучване на текстовете в Стария Завет, виждаме, че Бог на Израел не е задължително да бъде възприеман само като една божествена личност. Да, Бог е един, не искаме да излизаме от тези рамки, но същевременно в това Божие единство, не напразно го речем единство, намираме една съвкупност от множественост. Понякога божествеността бива представена като две личности, както е в първата глава на Битие, първия и втория стихове. Понякога намираме и трите личности на Бог, стоящи една до друга, както беше в текста, който разгледахме в Исаия и в някои други текстове. Така че Стария Завет е доста ясен по това и ни тласка към разбирането, че когато говорим за Бог, трябва да бъдем внимателни, но и трябва да установим фактически, в основа на текстовете, че Бог е множествен в рамките на тази своя единност, която откриваме. Разбира се, по-пълно разкриване на Божията тайна намираме в Новия Завет. Много по-пълно разкриване на тази Божия тайна, която искаме да проследиме. Апостол Павел пише в посланието до Колосяните, първата глава, 25 до 27 стихове, следното. Той казва да проповядвам напълно словото на Бога, сиреч тайната, която е била скрита за векове и поколения, а сега се открие на неговите светии, на които Божията воля беше да яви какво е между езичниците богатството на славата на тази тайна. Сиреч, коя е всъщност тази тайна? Сиреч, Христос между вас, надеждата на славата. Какво казва апостол Павел? Апостол Павел казва, има една тайна, която Бог държи за своето съществуване, за своята личност. Тази тайна е назад във времето, не е разкрита достатъчно, назад в Стария Завет. И когато говорим за тази тайна, Павел казва, коя е тази тайна? Тази тайна е Исус Христос, който се яви между вас. С други думи, Павел твърди, не само Павел, целият Нов Завет твърди, че тайната, която е загатната и леко разкрита в Стария Завет, добива своето пълно изпълнение в личността на Исус Христос, който е Господ. Ясно заявено в новия Завет. Така че Новия Завет стъпва на старозаветната традиция, продължава загатнатите линии от Стария Завет, но ги допълва, разширява и развива и прави тази линия по-ясна. И ако трябва да бъдем честни, трябва да кажем ясно, че това, което прави Новия Завет, не е нещо по-различно. То стъпва на една основа, която е поставена в Стария Завет, на указанията, които разгледахме. Хваща тези указания и ги развива в една много по-пълна картина. И нека да видим какво казва Новия Завет за триединството. Тук можем да изборим няколко линии на аргументи във връзка с триединството в Новия Завет. Първо, нека се занимаваме съвсем накратко с тъй наречената, както и казваме, мисионска формула, записана в края на Евангелието от Матей 28-та, глава 19 стих. Много добре познаваме. Там се казва, идете проче, научете всичките народи,
и кръщавайте ги в името на Отец и Сина и Светия Дух. Какво всъщност прави впечатление тук? Когато се говори хората да бъдат кръщавани, в името единствено число, това име е свързано не само с Отец, а то е името на Отец и Сина и Светия Дух. Той ще отнася и за тримата. Едно име, не говори за имената, едно име, защото е един Бог, но този Бог го виждаме разкрит и представен пред нас под формата на Отец, на Син и на Светия Дух. И тримата Бог. Този текст е крайно неприятен за хора, които не приемат триединство, защото той е много ясен. Той казва, че Бог е един, едно име, и същевременно обяснява, че този един Бог е в три личности на пълно Бог. И затова тези хора започват, които не вярват в триединството, да влизат в, как да кажа, една дискусия, която е крайно неаргументирана. Някои от тях твърдят, че този текст по-късно е бил добавен към, защото е в края на Евангелието, по-късно е бил добавен към Евангелието, което напълно не отговаря на тези разбирания. Те обвиняват, някои от тях обвиняват Евсевий Кесарийски, който живее в 4 век. Ще поговорим малко по-подробно в петата тема за това, но все пак да го загатна. Те обвиняват Евсевий Кесарийски, че той е работил заедно с императора по това време, с Константин, че Евсевий е вмъкнал този текст, за да може да аргументира триединството, което при това го е нямало. Това е абсолютно невярно, защото Евсевий Кесарийски е с ариански уклони. В смисъл, той не е вярвал напълно, че Бог е триединен. Той е бил по-скоро от арианската група, която е считала Исус Христос за творение. Така че да припишеш на Евсевий Кесарийски едно такова вмешателство в текста на Новия Завет не е коректно, защото самият Евсевий Кесарийски не е вярвал напълно в триединството. Освен това, във времето от написането на Евангелието до Евсевий Кесарийски, говорим края на 1 век, 2 век, 3 век и началото на 4 век, има редица позовавания в раннохристиянските автори, примерно ако вземете учението на 12-те апостола, известно като Дидахито и много други, в които тази формула при кръщение Отец, Сина и Светия Дух, и ще разгледаме в една от темите, много по-подробно ще ги изкарам тези текстове от ранната църковна история, се споменава. Ако приемем, че Евсевий е вмъкнал, как тогава авторите преди това са използвали. Така че този аргумент е напълно неоснователен. Това е интегриран текст от Новия Завет и е автентичен, колкото и останалата част на Евангелието от Матей. Но той е доста ясен. Втори аргумент. Единствено в рамките на триединството може да бъде разбрана божествеността на Исус Христос и на Светия Дух. Когато говорим за Исус Христос и Светия Дух като Господ и като Бог, няма как това да бъде извън рамките на триединството. Вижте какво се казва за Исус Христос. Защото в Него обитава телесно всичката пълнота на Божеството. Как разбирате този текст? За някой от нас да се казва, че в нас обитава, макар че сме Божии деца, че в нас телесно обитава пълнотата на Божеството, това би било богохулство. За някой от ангелите да се казва, че в него телесно обитава Божеството, не. Казва се само единствено за Исус Христос. Защо? Защото Той е Господ. Съвсем ясно. За Светия Дух се казва в Деяния на апостолите 5 глава 3 и 4 стихове. Историята около Анания и Сапфира. А Петър каза Анание, защо изпълни Сатана сърцето ти да излъжиш Светия Дух и да задържиш от стената на нивата? Докато стоеше непродадена, не беше ли твоя? И след като се продаде, не бяха ли парите в твоя власт? Защо си намислил това нещо в сърцето си? Не си излъгал човеци, но кого си излъгал? Излъгал си Бога. Горе се казва всъщност, че е излъган Светия Дух, след това се казва, че Бог е излъган. Какъв е Светия Дух? Светия Дух е Господ. Съвсем ясно. В рамките на триединството само можем да интегрираме божествеността на Отец, божествеността на Исус Христос, много ясно заявена в Новия Завет, безкрайно ясно заявена в Новия Завет, и божествеността на Светия Дух също така заявена в Новия Завет. Само така тези три личности могат да бъдат обединени в една личност през идеята за триединството. Трети указания или аргументи, които имаме в Новия Завет за триединството. Това са тъй наречените тринитарни формули, които срещаме. Една от най-известните е във 2 Коринтияни 13 глава 14 стих, където се казва благодата на Господ Исус Христос. На кого? На Господ Исус Христос. Само този текст да вземем е достатъчен. Исус Христос е наречен Господ. Ако Той е наречен Господ, няма как да е роден,
сътворен и всичките други неща, които се приписват на Исус Христос. Исус Христос е Господ. И това, което е интересно, се казва благодата на Господ Исус Христос и любовта на Бог и общението на Светия Дух да бъдат със всички вас. Амин. Не се казва любовта на пророците, общението на ангелите, на целия всемир, на природата. Не. Говори се само за Исус Христос, за Бог и за Светия Дух. Трите личности в Бог. Тринитарната формула много ясно говори за това, че и трите личности са Бог и те са интегрирани в едно. И им се дава поклонение. 1 Коринтиян 12 глава 4 до 6 стихове. Дарбите са различни, но духът е същият. Службите са различни, но Господ е същият. Различни са и действията, но Бог е същият, който върши всичко във всичките човеци. Тук имаме много явен опит на автора в случая на Павел да разграничи отделните личности. Той го прави чрез различни гръцки понятия за Бог. Каза горе, дарбите са различни, но духът, пнойма на гръцки, духът е същият. Службите са различни, но Господ, и тук използва гръцката дума Кириос, е същият. И след това, когато говори за Бог, използва гръцката дума Теос. Защо? Иска ясно да подчертая тези три личности. Духът, Господ Кириос, Бог Теос. Пак отново виждаме трите личности на едно и също място, по един и същ начин представени. Петър пише също така в 1 Петрово, 1 глава, 2 и 3 стихове. Избрани по предузнанието на Бог Отец, чрез освещението на Духа, за да сте послушни и да бъдете поръсени с кръвта на Исус Христос, благодат и мир да ви се умножи. Скъпи приятели, искам да ви обърна внимание, че тук не става въпрос за някакво описание на работата на Бог. Тук става въпрос за работата на Бог по нашето спасение. И се казва, че по нашето спасение отново виждаме тази троичност, която е наблегната. Дух, Син и Отец, които работят по адрес на нашето спасение. А знаеме, че няма как да бъдем спасени, освен по Божия благодат. Така че, когато говорим за Божията благодат, тя включва тези три личности, защото те са Бог. И Петър добавя, благословен да бъде Бог и Отец на нашия Господ Исус Христос. Бог Отец и нашия Господ Исус Христос. И питам се, как някои въобще им една през ума да твърдят, че Исус Христос не е Господ. Но защото не могат да се измъкнат от тези ясни текстове, те казват, да, Исус Христос е Господ, но тази божественост по някакъв начин му е предадена от Бог Отец. С други думи, Бог Отец използва едно сътворено същество и го прави Бог. Що за странност? Когато за Бог се казва, че Бог е вечен. Той няма начало и няма край. И ще видим утре, че за Исус Христос на много места се казва, че Той е алфата и омегата, началото и краят. Що за твърдение? Юда 20 и 21 стихове. А вие, възлюбени, като назидавате себе си в нашата пресвята вяра и се молите на Светия Дух, пазете се в Божията любов, ожидайки милостта на нашия Господ Исус Христос за вечен живот. На много места в Новия Завет трите личности вървят ръка за ръка. На много места. Това са някои от текстовете, които цитирам. И те не са малко вече. Трите личности вървят ръка за ръка и биват представени в един и същи текст за Бог. Още текстове в тази връзка. Откровение, 1 глава, 4 и 5 стихове. Йоан до 7 църкви, които са в Азия. Благодат и мир да бъде на вас от онзи, който е, и който е бил, и който иде. И от 7 духове, които са пред Неговия престол, и от Исус Христос, който е верният свидетел. Отново намираме тази троичност тук ясно представена. И се питам колко текстове трябва още да цитирам. Аз не мога да цитирам всички текстове в Новия Завет, които говорят за триединството. Не мога да ги цитирам, те са много. Трябва да направя поредица само да цитирам текстовете. Колко още текста трябва да цитирам, за да стане пределно ясно, че Библията и Стария Завет и Новия Завет ясно говорят за това, че Бог е триединен. И назовават и Отец, и Сина, и Светия Дух Господ. Но аз ще продължа въпреки това с текстовете, защото не искам да пропусна някои важни аргументи. Четвърто. Всички божествени атрибути се прилагат и за трите личности на Бог. Божествени атрибути. Нека да ги видим кои са те. Първо, Бог е създател, знаем. Бития първата глава се говори за Бог общо, че е създал небето и земята. В Йоан първата глава, 3 стих, се прави препратка към Бития първата глава и се казва, че Исус Христос, Словото, всъщност е създал всичко. С други думи, Исус Христос какъв е? Той е Бог. Както в Бития първата глава, Той е Господ. В Бития първата глава, 2 стих се казва, че Светият Божий Дух е този, който е работил по нашето сътворение.
И за трите личности в триединството се говори, че те са Създател. Много ясно. Божествен атрибут. Вторият божествен атрибут. Вечен. Бог е вечен. Псалом 90 стих 2. Преди да се родят планините и да си дал съществуване на земята и вселената, от века и до века ти си Бог. Бог е вечен. Откровение 1 глава 18 стих се казва за Исус Христос. Бях мъртъв и ето живея до вечни векове. И имам ключовете на смъртта и на ада. Какъв е Исус Христос? Той е вечен. Божествен атрибут. И за Светия Дух се казва в Евреи 9:14, то колко повече кръвта на Христос, който чрез вечния дух пренесе себе си без недостатък и така нататък. Отново виждаме, че по този втори Божия атрибут, Бог не само е създател, но Той е вечен, и трите личности на Бог са включени в това. Бог също така е всемогъщ. Ето текста в Откровение 19 глава 6 стиха, в който се казва Алилуя, защото Господ нашият Бог, всемогъщият царува. Бог е всемогъщ. Но това се казва и за Исус Христос. Матей 28 глава 18 стих. Тогава Исус се приближи към тях и им говори, казвайки, даде ми се всяка власт на небето и на земята. Исус е всемогъщ, както Бог. И Римляни 9:13, то същият, който възкреси Христос Исус от мъртвите, ще съживи и вашите смъртни тела чрез духа си, който обитава във вас. Отново виждаме и трите личности да имат този божествен атрибут. Бог също така е всезнаещ. За него се казва в 139-я псалом, ето Господи, ти я знаеш цяла. Всичко това, което ние правим, Бог го знае. В Йоан 2 глава се казва за Исус Христос, но Исус не им се доверяваше, защото познаваше всичките човеци. И защото той нямаше нужда да му свидетелствува някой за човека, понеже сам знаеше какво има в човек. И също нещо се казва и за Светия Дух в 1 Коринтияни 2 глава, понеже Духът издирва всичко, даже и Божиите дълбочини. Много ясно заявено. Също така, че Бог е все присъстващ. Има ясни текстове в Свещеното писание, които говорят за Бог. Един от тях е 139-я псалом, че Бог е все присъстващ навсякъде. Матей 18 глава 20 стих се казва, защото където двама или трима са събрани в Мое име, там съм и аз посред тях. Исус говори за себе си, не говори за Духа. Исус казва всъщност, че Той е навсякъде. Аз не мога да ви го обясня това нещо, защото ние сме склонни да приемем Исус Христос като личност, която е била като човек тук на земята и много лесно го идентифицираме с нас и не може да си представяме как тази личност може да бъде навсякъде. Исус казва, много ясно, когато се молите, когато сте събрани, аз съм с вас. Ама и в Бразилия има хора, които се молят, аз съм и там. Бог е една сложна личност. Бог е дух. Откровение 5 глава 6 стих се казва за Светия Дух също така, че и Той е на практика все присъстващ, това го знаем много, много добре. Пета линия от аргументи в тази посока. За да може да опише дълбоката и съкровенна връзка в рамките на триединството, Новия Завет прибягва от човешките понятия Отец и Син. И това искам много ясно да го разбереме. С това не се описват някакви човешки отношения, както е смятал Ари. Ари въз основа на това сравнение за Отец и Син, за да можем и по-добре да го разбереме, започва да твърди, че защото имаме Отец и Син Исус Христос, Исус Христос на практика е едно създадено от Отец творение. И така вкарва една от най-големите ереси в християнската църква. Напротив, Библията ясно свидетелства, че Исус Христос идва от вечността. Ще говорим за това утре, няма да влизам сега в подробности. Исус Христос идва от вечността и отива в вечността. Христос е еднакъв с Бог. А тези сравнения като Отец и Син са дарени, за да можем по-лесно да възприемем ролята на Исус Христос, особено когато Той идва тук на земята. Вижте какво се казва в Йоан 10 глава. Исус казва, аз и Отец сме едно. И какво правят евреите, когато чуват това нещо? Аз и Отец сме едно. Те взимат камъни, за да го убият. И те му казват, не за добро дело искаме да ти убием с камъни, а за богохулство. И защото ти, бидейки човек, прави себе си Бог. Разбирате ли? Евреите не са глупави. И те разбират, че с това твърдение на Исус Христос, има и други подобни, той прави себе си Бог. Той се поставя наравно с Бога. Е какво по-ясно доказателство от това имаме за това, че Исус Христос е на практика Бог. Йоан 10 глава. Знаем още, че Божият Син е дошъл и ни е дал разум, да познаваме истинния Бог. И ние сме в истинния, сиреч в Сина му Исус Христос.
Това е истинският Бог и вечен живот. Отново, когато се говори за Сина, се говори за Него като Господ, напълно равен и като естество, и като ранг с Бог или с Бог Отец. Шести аргумент. Прекращението на Исус откриваме и трите личности заедно. Чули си го този аргумент, съвсем кратко минавам през него. И когато се кръсти Исус, веднага излезе от водата и ето отвориха му се на небесата и видя Божия дух, че слиза като гълъб и се спускаше на него. И ето глас от небесата, който казваше: този е възлюбеният ми син, в когото е моето благоволение. Кратко описание на картината. Исус е във водата, той е на земята. Божият, светият Божий дух, светият дух се спуска като гълъб от небето. Той слиза над Исус Христос и в същото това време се чува глас от небесата. Бог говори. Разбирате ли? Някой казва, да, когато се говори за светия дух, става дума за Бог, защото Бог е дух. Да, но тук виждаме една разграниченост. Исус е във водата, духът е долу над него, а Бог Отец говори от небесата. Няма как да става въпрос за две, за едно и също. Говорим за трите личности на Божеството, които ги видяхме много ясно описани в Новия Завет и тук ясно разграничени при кръщението на Исус Христос. Мисля, че това е доста ясно и не изисква по-дълбоко разяснение. Седмо. Има изказване на Исус Христос за духа. Редица такива изказвания в Новия Завет. Примерно, ако погледнем в Йоан 15 глава, 16 глава, в Лука 24 глава, Исус обещава да изпрати Светия Дух на учениците от небето. А в Йоан 14 глава, 16 от 23 стихове, той учи, че Духът, Светия Дух, ще бъде посредник между Отец и Исус Христос от една страна и учениците от друга страна. Виждаме ги трите личности на Бог тук. И това, което е важно да подчертаем е, че тук виждаме, че Духът не може да бъде разглеждан само като начин на говорене на Бог, като някакъв тип проекция на Бог. Но говорим и за самия Бог. Той е една отделна личност, която оперира самостоятелно от Отец и от Синът. Изключително важно е да го подчертаем това нещо. В тези текстове откриваме, а те не са малко, трите лица на Бог да действат на практика едновременно. И в тези текстове могат да бъдат много ясно направени следните три ключови, три важни наблюдения. Първо, Светия Дух е пратен от Сина и идва от Отец като пълен и личен заместник на Исус Христос. Само един Бог може да замести един Бог. И това е Светия Дух. Той е разграничен. Второ, Светия Дух е от едно и също естество с Отец и Сина и предава като посредник присъствието и действието им, както Исус предава присъствието на Отец тук на земята. И трето, Светия Дух прославя Сина в своето учение, точно така, както и Синът прославя Отец. Виждаме, че когато говорим за Светия Дух, връзките, които описва появата на Светия Дух в Йоан, особено 14 и 16 глави и на някои други места, ясно говоря за това, че Отец, Син и Светия Дух са взаимно заменяеми. Те са част от едно и също. Те са на практика Бог. И така, от направеното проучване виждаме пределно ясно, че Библията ясно учи, че Исус Христос е Господ, Светия Дух е Господ и те с Отец заедно и по-отделно са напълно Бог. Три личности в един Бог. И тук трябва да ви кажа, че нека заради моята човешка логика, която трудно схваща това нещо, да не опростяваме Божията тайна. Защото ако започнем да го правим, ще изпаднем в крайности, които историята много пъти е имала и е показвала, че те не водят до добро. Има един момент, с който с човешка логика изучаваме, изследваме и когато изучаваме и изследваме с молитва текстовете в Свещеното писание, ние установяваме тези две неща. Бог е един категорично и същевременно този един Бог се проявява и се вижда в три личности. Отец, Исус Христос и Светия Дух. Аз не мога да ги съчетая в моята човешка логика, защото те надхвърлят начина по който аз виждам да съществува нашия свят. Но тук говорим за Бог. И затова казвам това, което можем да направим и да установим фактите, а те си такива. Бог е един, проявен в три личности и да ги приемем. В момента, в който се опитваме да синхронизираме по човешки с нашата логика тези два факта, ние започваме да опростяваме
и започваме да осъкътяваме Божието същество, с което осъкътяваме християнството. Унищожаваме християнството, разрушаваме вярата и започваме да вярваме в сътворени същества, а не в един Бог, който на практика е създател. И така, какво казахме в началото? Първото твърдение, което не е вярно, и мит номер едно е: учението за триединството няма библейски основания. Ние много добре се уверихме, че както в Стария Завет, така и в Новия Завет има редица, десетки, стотици текстове, които ясно говорят за това, че Бог е триединен, че Исус Христос е Господ и че Светия Дух е Господ и че Бог Отец е Господ и те са събрани в едно. Няма как да отхвърлим всички тези текстове. Колкото и да обясняваме, да се опитваме да изкривяваме и да преписваме какво ли не, има ясни текстове, които говорят за това. Така че с помощта на Божието Слово ние на практика ясно развенчахме този първи мит. Не е вярно, че учението за триединството няма библейски основания. Може да не срещаме думата за триединство като триединство в Библията, защото тя е по-късно взета, за да опише тази сложност на Бог, но е ясно, че разбирането за триединството има ясни корени в Библията, не само корени. Виждаме цялото стъбло и цялото дърво. Цялото разбиране за триединството е ясно заявено в свещеното писание. И ние ще продължим в следващите три теми на практика да говорим за божествеността на Исус Христос и за божествеността на Светия Дух и много по-дълбоко да влезем и да видим, че всъщност има още повече текстове, които говорят за това, че Христос е Господ и че Светия Дух е Господ, което означава, че говорим за триединство. Сега в началото само описахме общо идеята за триединството, но ще видим, че тя има детайли, които са пределно ясни и които много добре аргументират смисъла и надежността на тази християнска, дълбоко християнска, основоположна доктрина. По този повод завършвам с текста във 2 Тимотей 1 глава 13 и 14 стихове. Дръж образеца, пише Павел, той пише на Тимотей като негов ученик. Дръж образеца на здравите думи, които си чул от мен във вяра и любов, която е в Христос Исус. Онова добро нещо, което ти е поверено, опази чрез Светия Дух, който живее в нас. Бих желал, скъпи приятели, с това да завърша и апелирам към вас. Дръжте здравият образец. Много от нас са във вярата от 20, 30, няколко 40, 50 години. Познаваме възрастни пастори, познаваме хора, познаваме адвентизма от 80-те, 70-те, няколко 60-те и 50-те години. Нека да държиме здравото учение, защото то е ясно. Господ е един, но Исус Христос и Отец и Светия Дух, това е Бог всъщност. Един триединен Бог. Нека да държим здравото учение, за да стоим закотвени здраво в ученията на Библията. Всичко останало е много опасно. Следващата тема, за която ще говорим, е Господ Исус Христос. Ще се запитаме в крайна сметка, кой е Исус Христос? Една от атаките срещу триединство тръгва от идеята, че Исус Христос е създадено същество. И тази атака, ако тръгнем по нея да я проследиме, тя на практика не само премахва всичко християнство в Бог, но тя премахва идеята за спасителния план. И тя е много опасна. Затова ще видим, че в крайна сметка Исус Христос наистина е Господ, въз основа на изследване на безброй много текстове от Стария и от Новия Завет. Нека Бог да ви благослови. Един ден заедно с Него, когато се срещнем в небето, наистина се радваме на тази сложност, която е Божия образ и Неговата любов към нас. Амин.